Господица Кортенска. Ох то! Голямо изглежда, обаче е много миниатюрно. Сладичко. Ой, мани, каки манинко вратленце. Ей! Какой манинкичко. Нямам нищо, не съм ти донесъл аз. Какой манинкичко. Как се ежи и виж как ма буде сега. Тук отдолу между краката не дей точно, моля се. Ай, друга не можеш, ама между краката опасно. Гледай го. Там де сега, че ми трябва, бе. Прасе бутна ли? Да виж каква твърда такова има грива. Да прасеш. И що? Бутни, то това е диво прасе. Виж ги какви са. Те коли си викат, те всички се радват на козичките и никой не ми се радват на... Това е сърна, бе, ти пак. Това е сърна. Леко. Няма. Ама снимай с нов прасе, бе. Ама снимай с нов прасе. Айде. Не, аз видео сега в момента, ама... Дайте. Ще тракна с едно. Прасенци. Я наведи са така. Така. Готово. Спращате се. Виж каква така груба кожа, нали? Ево бута тебе. Нищо му няма. Айде, ти се влюбиш там. Да върви. Ще наежи ли са там? Маля ти прасеки се тъпри корема. Мини всичко и то малки е имало сигурно. Е там малки прасенца, бе. Ей, какво има? Как се тъпка? Какво? Пикай, виж, пикаеща коза. Да, как се изпишка. Ой, какво си такова смъчунга? Какво си такова смъчунга? Машала, пълнички обаче. Хубавички. Съдърч. Тъй, спирам видеото.